на плажа няма вода. Къде бе? В морето ли няма вода? Да, защото засъхнала е тая вода. Няма повече вода. Няма. Къде бе, тати? На плажа няма вода. Бе, това вярно ли е, бе? Това не може да е вярно. Как ще няма вода, бе? Няма морето ли, бе? Да. И къде е отишло морето? Водата няма. Стои без вода обаче. Без вода няма къде да плуваш. Да. Това не мога да го повярвам. Сериозно? Да. Охо. И днеска не можа да плуваш ли, бе, тати? Да. Въобще не можа да плуваш. Защото няма една нова вода. Каква нова вода, бе? Няма нова вода. Гледай ма като говориш тук, бе. На мен не говори, бе. И какво няма вода? Няма вода, защото слънцето махна я тая вода. От слънцето се изпари, искаш да кажеш, така ли? Да. Слънцето махна я тая. Изпари я, тати се казва, изпари водата. Изпари водата на морето. Няма нова вода. Ужас. И сега какво ще правим, тати? Без вода? Няма плувам. Няма да плуваш? Да, няма плувам, защото няма вода. Майко. Ами ти слага ли си тия работи, дето ви купихме за ръцете тук за плуването? Да, слагам. Слагаш ги? Да. И плуваш ли много с тях? Много хребати, два гръцинки, трупаме късти. Защото баба каза, че не си искал да ги слагаш. Да. Искаш или не искаш? Искам, да. Искаш. Това е добре. И с тях ще плуваш спокойно, нали? Да. Много ли плуваш, тати? Много, да. Добре. Браво, тати. Значи ще ставаш голям пловец. Да. Някоя риба да си хванал в морето? Няма риба в морето. Видял с пласките риби хората. Повече няма риби. Няма риби повече. Да. Защото хората ги плашат, така ли? Да, плашиха. Купат хората нови риби на плаза. А сега разбирам. Да. Значи няма риба, защото хората я плашат и какво трябва нови риби да се сложат? Да, за водата на плаза са риби. Ясно. Нещата са много сложни. Дойде някой щитка тук вкъщи. Ами да се надяваме, тати, че ще дойде. Гледай колко много цветя сме посадили. Да дойде някой, може да си направи гнездо тук, тати, и да имаме птичка. Да. Няма да е лошо, нали? Няма. Ти обичаш ли птичките? Да, обичам. И какво, искаш да си вземем птичка? Птичката нагоре отива. Да. Птичката надолу отива, вземе птичката зайко-байко. Птичката този зайко-байко в къщата, горе. Къде бе? На покрива, така ли? Яката вземе зайко-байко. Няма да го вземе, бе. Стига става. Няма вземе. Много пазиш зайко-байко. Точно така, ти няма да го дадеш никога, ще го пазиш, тати. Да. Не могат да ти го вземат никога. Криго пази зайко. Точно. Браво. Край, никой не може да го намери повече, тати. Да. Ето скриня. Край. Край няма. Няма вече. Ето. И да го търсят, не могат да го намерят. Ти ще го пазиш. Да. Няма зайко-байко къде, легни. Ето, легна си зайко-байко. Там ли го слагаш да легне? Да. Добре. Тото е заморена зайко-байко. Искам
теси си една яга. Какво иска? Вземи една яга вземи. Кой? Една яга вземи. Аз ли бе? Защо ти е тая яга? Иска да вземи си една яга на паче. Добре, що ми искаш да вземи. И някъде имахме една яга, ма къде отиде тя? Че аз чупи тая яга паче. Аз чупи ли са? Да, чупи се. Мамо, трябва, каза на мама, искам нова яга. Добре. Като дойде, кажи и да ти купи една нова яга, мама. Да. Добре. Другата старата яга чупи я паче. Другата старата. Тати ми трябва да внимаваш да не ги чупиш толкова много, защото виж, хубаво е да имаме по една яга от време на време. Две яга купи мама на паче. Две яга. Ще ти кажа какво ще направим, тати. Ние се тя търсим, а трябва най-после да ти намерим касичката. Ще си събираш парички и като напълниш касичката, с тия парички ще си купиш една яга. С твоите парички. Да. Трябва да си събираш с твои парички, тати, нали? Мама купи една яга на паче. Мама купи, ама пати трябва да си събира парички обаче. Нали?